Какви са тия глупости? Как някакви упражнения ще ми подобрят лицето? Разбирам напълно този коментар, защото ако за първи път виждаш видео за FaceLab и не знаеш как работи лицето, наистина може да звучи като глупост. Аз си мислех по абсолютно същия начин. FaceLab всъщност е 21-дневна програма с упражнения за лице, която работи с лицевите мускули и тонуса, а не с кремови или процедури. А точно тук повечето хора се объркват, защото масово гледаме лицето само като кожа, а реално под кожата има над 40 лицеви мускула, които отговарят за формата, тонуса и изражението на лицето. С времето тези мускули, точно като мускулите на тялото, започват да губят тонус. Не защото сме направили нещо грешно, а защото просто не ги използваме целенасочено. Резултатът не е само бръчки, а отпускане, по-плосък контур и по-уморен вид. Упражненията не са магия. Те работят по много проста логика. Когато активираш мускула, се подобрява кръвообращението, лимфния дренаж и връзката между мускула и кожата над него. Това е чиста физиология. Затова при хората, които имат тонус в лицето, кожата изглежда по-жива, дори без процедури и филтри. Разликата с FaceLab е, че тук не става дума за кривене пред огледалото. Упражненията са подбрани така, че да активират конкретни мускулни групи, без да се създава излишно напрежение или нови линии. Тоест, това не са някакви упражнения. Това е системна работа с мускулите, фасцията и кръвообращението на лицето. И не е нужда да ми вярваш. Най-логичното е просто да видиш как е структурирана програмата и сама да решиш дали има смисъл за теб. Ако ти е интересно, можеш да разгледаш FaceLab в сайта им. Линкът е долу.